Please, кажи, please. No. Моля ти, шкръпце. Я. Виж, той. Виж. О! Елза! Елза изгоре. Къде си? Там. Леле, на детето. Гачката изгоре. Елза. Гледай само не се бокси. Къде ти това? Ама децата много добре говорят това английски език. Give me to me. The pictures. Виж как добре го казва. Дори го казваш по-добре от мене. Да почнем, още ли да говоря? Още ли думи да изговорим? How are you? Да, как се... Скоро бих превел една песна, ама как се беше такова? Мога да ти говоря на френски, ако искаш. Добре, аз ще питам, камон те пелят ю? Кажи камон те пелят